Подводница Слава е построена през 1959 година в бившият Съветски съюз. Първоначално носи името Ленински комсомол до 1991 година, когато е преименувана. В българските военноморски сили влиза на въоръжение през декември 1985 година. Първият и командир под български флаг е капитан лейтенант Дарин Матеев. През 1989 година Слава е обявена за подводна лодка първенец на военноморските сили. В качеството си на командир на дивизиона подводници и дивизион подводни операции, капитан първи ранг Камен Кокуров е последният командир на Слава. Екипажът му полага неимоверни усилия, плавайки в море с неизправности. Няма сигурно друга подводница. Аз съм сигурен, че в нашата история няма, пък навън съм почти убеден, която да излиза само с един изправен перископ или с други отстъпления в акустическите станции, т.е. без резервна акустическа станция работеща, като всичко беше насочено точно към това да поддържиме някакво ниво на подготвеност на екипажа, с чистата съвест и с желанието, че ние трябва да съхраним експертизата на личния състав, така че като дойде, защото ние всички вярвахме и продължаваме да вярваме всъщност, че един ден ще се възстанови подводното плаване, този личен състав ще е запазил до последно своята подготовка и ще е готов да се качи на борда, да започне да освоява нов тип подводница. След влизането на България в НАТО, подводницата участва в множество съвместни учения. През 2007 година, например, участва в учение за спасяване на екипаж на аварирала подводница, завършило успешно. За капитан Кокуров най-скъпият спомен остава този от първото му самостоятелно плаване като командир на Слава, когато след авария успява да изведе подводницата на повърхността и получава признанието на целият екипаж. Излишно се героитизират даден род сили. Всеки кораб си има своята особеност. Или вертолетите, било или надводните кораби, ракетни катери или подводници. При нас, да, специфичното може би е това, че наистина дишахме един и същи въздух, което те прави по някакъв начин особено свързан с хората, които са около тебе. Това семейство, което представляваше екипажа на подводницата, смея да твърдя, че наистина в другите надводни кораби не е било толкова ясно и силно изразено. Капитан първи ранг Тодор Богданов е част от екипажа на Слава 8 години, като последните две е командир на подводницата. Да командваш подводница е натоварено с изключително голям емоционален заряд. Това е всичко, което гледаме по филмите, романтизма, героизма и така нататък, абсолютно на 100% присъстваше и на нашата подводница и в нашите военноморски сили. Така че усещането да командваш подводница, хората да ти вярват, както каза и капитан Кокуров, е изключително важно и изключително голяма награда за всеки един офицер, когато хората му се доверяват, когато поверяват на практика живота си в неговите ръце и на неговите знания, защото на практика всички решения, които взема командира, влияят върху целия екипаж. Или го застрашават, или го спасяват. И днес капитан Богданов пази живи скъпи спомени за своя екипаж. Повечето ми от рождените дни, когато като офицер на подводница, ги прекарахме в морето. Така се случи. И на едно от плаванията екипажа ми подари торта. Истинска торта, която не беше правена от готвача, бяха я купили от брега. Така че това е изключително мил жест. Аз, доколкото знам, на другите кораби такова нещо не се е случвало, защото тортата не беше от колегите офицери, тя беше от целия екипаж. И макар и малка една торта, това е изключителен жест, изключително мил жест и как да кажа, като свидетелство за това какво екипажа чувства към теб. През 2011 година подводницата е извадена от състава на военноморските сили и дарена на община Варна, след което се зараждат планове да бъде превърната в музей. Община Варна е, така се каже, отворена за всички предложения, които могат да дойдат от всякъде. Тъй като това не е съвсем типична дейност да се прави от подводница музей. Община Варна е дала така възможност както на дирекция култура, на която е дарена подводницата, така и на всички, на дарителите, на институции, на граждани, на различни организации да предлагат, да дават свои идеи, да предлагат начини, варианти, алтернативи. За превръщането на подводницата в музей са необходими около 2 милиона лева. С всеки изминал месец обаче цената расте, защото състоянието на подводницата се влошава.